Идеята на тази среща е да направим да имаме доста пряка информация на основните мотори, двигатели в Министерството на регионалното развитие и по отношение на Националната програма за енергийна ефективност, и по отношение на политиката за регионално развитие, която в частност обхваща и нашата община, отделно и голяма част от инфраструктурата по населени места и общинския център. Днешната среща е отворена за въпроси, тип дискусия, конкретни въпроси, детайли могат да питате по отделни неща, защото дори на мен като народен представител, в частност, много пъти ме питат: ще финансирате ли проекти с двуфамилни, еднофамилни къщи? Всичко това днеска може да предавим информация именно от срещата ни с господин замминистъра. Ако ми позволите, ще дам и думата на госпожа Саби Фиева, като наш колега. Среща организирана като народни представители на Народното събрание и община Гоце Делчев. Поздравявам ви, че днес сте тук. Наистина най-важното е да се получи дискусия и да получите отговори на въпросите. Днес, преди малко, бяхме на откриването на едни обновени жилищни сгради и аз наистина се радвам и се гордея, че правителството на ГЕРБ осигурява 1 милиард лева на година именно за многофамилните жилищни сгради и за тяхното обновяване и енергийна ефективност. Това наистина е много важно и хората го оценяват, когато се случи. Но да не забравяме най-важно. Всяко едно домакинство получава между 7 и 10 хиляди, едва ли не така от държавата, за да може да живее по-добре, да харчи по-малко пари за отопление, както и лятото за електроенергия за охлаждане. Жилищата стават много уютни, по-топли през зимата, по-хладни през лятото. Господин Нанков или първо на господин Москов като... Господин Москов да. Като господин Нанков, аз искам да благодаря за инициативата. Знаете, това са важни срещи за всички нас и че днешния ден е отделен на Гоце Делчев и на общината. Има много важни проекти, които работиме заедно с Министерството на регионалното развитие, жизненно важни за Гоце Делчев. Освен санирането и други проекти, ние коментирахме и един голям проект, който касае Мосомище, говоря за канализационен колектор, главния, който сега една част от хората, които са тук, знаят какъв голям е проблема за едно от големите ни села в общината. Имаме проект, процедура, има подкрепа на регионалното развитие, той ще бъде финансиран с средства от Министерството на регионалното развитие. Смятам, че са важни неща, така че благодарейки искам да ви помоля след изложението на замминистъра и на областния управител да си поставите въпросите, защото важни са нещата, които касаят всички нас и възможности, които има Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Програмата за енергийна ефективност ще очертае и добрите възможности, с които разполага района за участие по възможностите, които дават, разбира се, трансгранично сътрудничество в България-Гърция. След проведеното заседание миналата седмица в Комотини, знам, че община Гоце Делчев разполага с готови проекти, с които кандидатстват. Да се надяваме, че те ще успеят да преодолеят класирането, така че да станат факти и да бъдат финансирани. Разбира се, самия район има прекрасни възможности заради наличието на граничния контролно-пропускателен пункт Илинден за обща работа и с съседна Гърция. Бих искал да кажа, че на съветите по развитие, които са както областен съвет за развитие на област Благоевград, така и Западния план за развитие, темата е широко дискутирана. Така че отново искам да кажа, използвайки възможностите на различните оперативни програми, както изпълнителната, така и местната власт целят едно нещо, създаването именно на база или на основа, върху която да стъпи бизнеса, но първостепенно си остава създаването на нови работни места, привличането на инвестиции и именно използвайки, пак казвам,
казвам, възможностите, които дават различните оперативни програми, ние трябва да положим максимално усилия съвместно и заедно, разбира се, с местната власт, така че вие да имате добрата база и възможност да развивате своята инициатива. Често кореспондираме в писмен вид и с общината с различни предложения, така че интереса от ваша страна по отношение както на оперативните програми, така и възможностите, които дава района за развитието на бизнеса, трябва да бъдат използвани максимално. Искам да заявя, че вратите на областна администрация, на мен като областен управител, винаги са били отворени към вас, така че всички предложения, с които ние можем да съдействаме, така че да се случват тези неща, вратите са отворени, с каквото и можем да съдействаме и да помогнем, винаги добре дошли сте. Инициативите и вашите предложения ще бъдат чути. Бих желал да чуя повече вас, но ще кажа няколко неща, които са в пряка компетенция на Министерството, което съм заместник-министър. Все пак това е среща с представители на местния бизнес. Отношението на Министерството с бизнеса в България са в няколко аспекта. Първо място, преките отношения с бизнеса, това са представителите на строителния бранш, било то строители, проектанти, архитекти, за което ще кажа няколко думи, какви са възможности, които осигуряваме и по линия на бюджетни средства, по линия на нормативи и изменения. На второ място, като малко по-косвена взаимовръзка на дейността на Министерството за бизнеса, това е все пак част от инвестиционния климат от микроклимата за правене на бизнес, съответно изградеността в съответното населено място и община на база на техническата инфраструктура, за която Министерството и на база на режими, на база на план на финансиране отговаря. На трето място, все пак аз най-малко вас трябва да уча как се прави бизнес, какви са основните фактори за правене на адекватен бизнес, но покрай отново казвам, лично техническа инфраструктура, адекватната данъчна съответно политика на правителството, разбира се и качествената работна ръка. Не на последно място, все пак е наличната на тази работна ръка, то се изразява в една удовлетвореност, освен от трудовото възнаграждение и от услугите социалните, в които всеки работещ, всеки служител ваш си материализира свободното време. Господин заместник-министър, във връзка с еднофамилните къщи загатнахте, а може да се ангажирате с някакви срокове, тъй като знаем, че поне 70-80% от жилищния фонд включва точно такива еднофамилни и двуфамилни и мисля, че по някакъв начин тези хора са ощетени. Също плащат данъци, с някакви срокове да се ангажирате. Вие загатнахте, че... Веднага ще кажа какви са съответно нуждите и какви са възможностите, които предоставяме, защото програмата, за която споменавам, националната програма, тя в бъдеще ще търпи развитие от гледна точка на факта, че безвъзмездно финансиране, както поехме ангажимент, ще свърши след няколко друга година. Сигурно и 17 ще изкараме с безвъзмездно, т.е. вторият милиард ще бъде за безвъзмездно финансиране. Там татък ще търси модел по линия съответно на, може би да не споменавам немски и австрийски, защото всеки се плаши от немски и австрийски модел. Това е много по-различно. Там специално в фамилния жилищен фонд панелният е на 65% публичен, общински или държавен. При нас е частен, когато влежда дома на всеки българин, трудно се работи. Между строителния бранш може да го потвърди, тъй като всеки има претенции, всеки има изисквания. Но по линия на унгарския, на естонския модел, едни страни, специално страни, които трябва да следваме, които са примери в енергийната ефективност, там започнаха с 20% публичен ресурс. Ние започваме с 100% публичен ресурс. 20 публично средства финансиране и хората са помисли, да не е на 100%. Точно така. Оттам ще започнем първо и ще стигнем до еднофамилните къщи, защото на първо време, защо започнахме с многофамилните? Защото от гледна точка на екологичният ефект и на разходите, съответно като нагоре на глобална основа, разходите в една многофамилна панелна жилищна сграда за енергопотребление, било то по линия на топлофикация, на твърдо гориво или по линия на газификация или на електроенергия, са в пъти по-големи от разходите в едно, за конкретното домакинство, колкото разходите в една двуфамилна, трифамилна сграда, строена след 1999 година, когато започнаха и първите нормативи, 1999 година норматив за енергоефективни характеристики на сградите. Но
Ще въобще отговор на въпроса с това, че първо ще дадем такъв механизъм за съфинансиране, като разбира се търсим възможност за облегчено финансиране, безлихвени кредити, дори създаване на държавно гарантиран фонд, такъв е естонския пример от една страна, за подпомагане на социално слабите, енергийно бедните домакинства, така те могат да поемат своя дял за съфинансиране и постепенно, виждате, по-настоящем сваляме прагът на допустимите сгради. Като казвам праг, казвам прага на обитаваната площ, обитаваните апартаменти. Започнахме с 36 минимум сгради в панелни блокове, свалихме ги на 32, тъй като видяхме, че голяма част от типовите проекти, все пак панелното строителство, строително предоставен способ е типово, с типови проекти и немалка част бяха типовите проекти, специално в големи градове, 32 блока. Сега го намалихме, знаете, на 6 апартамента, като тези изисквания са не само за панелни блокове, а и за монолитно строителство, туклено разбирайте, но при tukленото сложихме изискванията да бъде наистина строителството да извършва по-скоро проектирането, прощавайте, след 99 април месец, тъй като тогава за първи път в националното законодателство в наредба 4 попаднаха изисквания за характеристиките, енергийните характеристики на сградите, т.е. сградите проектирани преди 1999 година са наистина по-неблагоприятна енергийна гледна точка. И наистина със срок трудно ще се ангажирам. Със сигурност ще след 2018 година, бъдете убеден с това, за намаляването още надолу на къде, да стигнем до фамилни къщи. Значи толкова отворена система в регионалното развитие и за бизнеса, и за общините отдавна не е имало. Така го признава това нещо. Един конкретен пример, освен това, което до тук сме работили. Категоризирането на четвъртокласна пътна мрежа се прави от регионалното развитие. Ние имаме Мусомище от години, откакто е правилно на времето, така по стопански начин, пътя Гоце-Делчев Мусомище беше никакъв път. Стана четвъртокласен. Пътя, с който кандидатстваме сега по селските райони, Текето, Мусомище, Текето, това нищо, ако не беше станало, не мога да кандидатства крайнежденото вчера. Така че с малко думи се разбира и оперативно се движат нещата. Това, че той е за големи инвестиционни проекти. За които нон-стоп ми поставят на мен. Първо, това е един от голяма поправка на ЗУД по отношение на екологичните норми, съгласувката с институциите, представители на Министерството на околната среда и водите. Знаем, че всяко ново инвестиционно намерение минава дори понякога по 2 съгласувки по отношение на своята реализация. По принцип това е законов нормативен акт, който ние Народното събрание приемаме, но много е важно становището на Министерството на регионалното развитие. Това, което ми задават много често, предвижда ли с някаква категоризация по отношение на самите инвестиционни намерения, да се облегчи, да речем, съгласувателната процедура да минава през, да речем, през общините, да има всяка една община има еколог, дирекция околна среда, ако не са обичнали,